Понеже имам лек проблем, ето тук ще използваме ножички. Очудващо намерихме капачката на тръбите за пълнене на климатик. Здравейте, 3-4 дни след началото на нашия проект, а именно Мерцедеса. Започваме с главянето, след като дойдоха абсолютно всички необходими части. А именно ето това тук, както и още доста. Но какво ще направим сега? Първото нещо е да разчистим гаража, за да си освободим место и се залавяме с работа. Ето и малка част от частите, които имаме и съответно колата. Ето още малко части. Опитваме се да сътворим малко ред и се залавяме за работа. Здравейте, нов ден и съответно имаме малко или много прогрес. Сложихме капака както е грундиран, за да видим дали всичко пасва като хората. Слава богу, всичко пасна перфектно. Нямаше как да снимам, тъй като капака е малко неудобен за снимане, тъй като е малко по-тежък. Имаме съответно и тук един голям луфт, но той е заради калника, тъй като калника е излезнал от самия болт, където ляга. Но като цяло капака изглежда доста добре. Фара сме го наложили, само не е перфектно сложен, но виждате, като цяло изглежда доста по-завършен автомобила. Това, което сега ще правим е захващаме се с шкуренето на капака, общото подготвянето му за боя. Ще повдигнем леко капака, ще свалим колата малко надолу, за да ни е една идея по-удобно. Съответно това е фабричен грунт. Ще положим нов грунт върху него, в случая сив, за да може да има минимални разлики в боята и най-добрия перфектен случай да няма никакви разлики в боята. Съответно ще сложим и бронята не на колата, на стойка, за да я подготвим и нея. И ако имаме късмет, ще успеем днес да положим и грунта. После ще положим грунт и от вътрешната страна и след като засъхне, след като го шкурим, ще боядисаме капака, бронята и ако всичко върви като хората, би трябвало до 2 дни колата да излезне от гаража. Започваме с шкуренето на капака или по-скоро подготвянето за следващия слой грунт, който ще бъде сив, както споменах. След като вече сме подготвили капака за грундиране, сега ще подготвим и цялата обстановка или така целият гараж за грундиране на капака, което ще рече, че трябва да сложим найлони навсякъде, където не искаме да попада грунт, боя или каквото и да било. Така че се залавяме за работа и нека покрием всичко. Вече сме подготвили броня, обстановка, всичко и се залавяме с грундирането. Готови сме, екипирани сме да започваме да грундираме. Готови сме с грундирането. Нека влезнем вътре да видим крайния резултат. Броните вече са сиви. Още засъхва. Но като цяло резултата е на лице. Здравейте! Следващия ден вече
грунда е засъхнал. Сега това, което ще направим е, ще изшкурим този грунт и съответно нанасяме боята, която би трябвало до утре да е засъхнала и можем да продължаваме с главянето. Така че нека се забавяме за работа и да видим докъде ще стигнем. Ето ви вече бронята и капака сиво грундирани и бих казал, че изглежда вече доста по-добре, но все пак това няма да е крайният резултат. Почваме отново да работим. Готови сме с шкуренето на грунда и вече сме на път да вложим първата ръка боя. Слагаме ръкавици, екипираме се и се залавяме за работа. Хайде! Здравейте! Следващия ден капака е засъхнал, боядисан, както и бронята. Сега ще ви я покажа и бронята. Изкарана на слънце. Имаме, така бих казал, доста добър резултат. Както казах, капака е боядисан отвънка, сега ще го боядисаме и от вътрешната страна и после се заемаме с последната част от сглабянето. Така, започваме с сглабянето на бронята. Или да прехвърлим детайлите от старата броня на новата броня. Така че, приятно гледане! Сложихме почти всички части, с изключение на централната решетка, която ще монтираме сега. Капака е боядисан, фара е монтиран, другия фара е монтиран и е момента, в който ще сложим бронята. Така, не всичко снимахме, но капака, бронята са монтирани. Сега остава хромираната лайсна, която седи тук отстрани и общо взето да завършим колата. Sweeten it, y'all getting slapped on cause you sleeping in on God. Aside from me, I don't believe in shit. I'm done fucking, but she telling me to leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wished for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower. Set up shot to kill them off, whatever to take power. Sing the boats, I'm at home. I'm selfish with the goals, I could give a fuck who try and get along. 6'3", you can't look me in the eyes, you ain't grown. Здравейте! И Мерцедеса е напълно готов. Ето, както виждате, нова решетка, няма и следа от удара. 22 000 лева излезна всичко, сега ще ви покажа. Виждате, доста добре, трябва да се доправят само луфтовете, но като цяло колата е много добре. Искате да гледате още такива видеа, лайквайте, шервайте и може да се абонирате за нашия канал с камбанката, разбира се. Чао и до нови срещи!